Тогава по-скоро от смущение, отколкото нарочно изтърсих. Това черешово топче от череша ли е? Продавач-консултантката направи една доста дълга пауза. Дадох си сметка, че въпросът ми звучи идиотски. Тъкмо да се извиня и дойде нейният отговор. Ами не. Всъщност е чамово. Каза го тихо, като човек, който разкрива някаква не много прилична тайна. И побърза да добави. Ама е минато отгоре с корабен лак. Сякаш това правеше не черешовото топче малко по-черешово. Сякаш априлското въстание беше морска битка. Пустите клисурци, карибски пирати, а корабния лак – най-естественото нещо по тези земи. Продавачката беше млада и сърце не ми даде да я питам дали е отгръщала записките или потигото.